В ефир сме след 3, 2, 1, екшен! Здравейте на всички! Това са новите епизоди на шоуто От вас към нас! Аз съм Дени! Здравейте! Аз съм Ели! И това са най-новите епизоди. Днес сме в новото ни студио. Тук зад нас мръдни се вижда едно табло, което всеки ден ще изваждаме приказки и ще ги четем в края на шоуто. И когато стигнем до 24-та приказка, значи, че следва Коледната нощ! Така, сега започваме с писмата. днес имаме много писма. Да, наистина много писма, които ще ги прочетем, не са само И не са само тези, да. Да. Започваме от Сашо Свеща. Трябва да има една фактура. Първо се чете това. Здравейте на всички, уважаеми! Аз съм Саша Свеща. Много очаквам от вас коледните сериали. Той е писал сериали. Казах ти, че е правилно. Коледното шоу да е много забавно, с много интересни факти. Аз с много голяма радост очаквам тази коледна нощ. Много се радвам за вашето ново студио и за новата камера на Сашо. Всъщност не е нова. Преди малко беше нова. Аз много искам да получа подаръци, но мисля, че съм вече много голям за това, защото вече съм си голям. Затова аз ви изпратих един малък подарък, един символичен подарък на вас. Благодаря. Така. Една малка свещичка, която е за любимата ми Дени. И на теб ще има подаръци. Уха е прекрасно. Вижте, капача и се затваря. Благодаря ти, Сашо Свеща. Тук ли си, махни ми? Ето го там. Сашо Свеща, благодаря ти за това писмо. Сега ще прочета и истинското писмо. Весела Коледа, камбаните звънят, дядо Коледа идва, по комина се спуска. Това е за вас, за всички. Честита Коледа и весела нова година. Трябва да е обратното. На цялото ви студио, на всички сценаристи и особено на Сашо, защото е с моето име. Благодаря ви, очаквам да има много интересни неща от вашето шоу. Много поздрави, Сашо Свеща. Сега да запалим свещите, нали? Трябва да има коледен дух. Вижте, тая свещ един ден горя цяла нощ и виж, че не е изкорена. Добре, продължаваме. Добре, Започни следващото вие, писмо. зрители, не сте тук. Тук са. Не са те, които ни гледат. Да. Така, следващото писмо. Здравейте на всички, това съм аз отново. Не! Обичам Дени, обичам Ели, светът е светът и си роза. Този път няма да ви пиша глупости, защото моята приятелка ужасно се разсърди. Вече се прекръстих Гошо и сега съм в Париж. В момента ви гледам по телевизията, която за жалост е на руски. Здрасти, Гошо! Сашо. Гошо! Така, честита Коледа и весела нова година. Нямам много време да пиша и нямам пари за това. Изоставен съм сам самичък в Париж. Защото моята скъпа ме изхвърли и разбра, защото вие и казахте какво. Така е, Сашо. Гошо ли беше? Гошо. Гошо. Виж ми ръката. Да, бе, добре, трепериш. Не, наистина. Имаме такова същото. Добре, продължаваме с следващото писмо. Дай го. Така. Добре. Така. И сега. Да видим. Това е от Шматка, долна Шматка. 1, 2, 3. Шматке. Ти ми пишеш. Твоят жест е от значение. Твоят жест е от значение. Откажи се от хранителна фактура.
писмо. Така. То е... така. Фактура номер... Виж го това число. Няма да го чета. Фактура номер е какво си? Срок за плащане. На мен ми пишат по-свестни писма. Не съм ли го написала на мен, Дени? Добре. Сума за плащане 202 лева и 94 стотинки. Това за нея е сметката за ток. Четеш финансовите неща. Ау! Студията ми чеш. Чете глупости. Следващото писмо... Аз ще го прочета. Защото аз знам какво да чета. Много малки букви ще. Бабичка. Мащаб АД, улица Цар Самуил, номер 2, апартамент 3, 34. Гледай го, този младеж от Монтана. Така. Ох, боли ме още очилата. Трябва да ми предпишат нови. Оставя. Няма да палиш пак себе. Добре. Здравейте на всички! Аз съм Ани Петрова Цветкова и тук с голямо удоволствие пиша за вас, вашето студио и особено за Сашо. Тази година той беше много интересен и очаквам и в новата година да е все така. Сашо! Извинете. Тече ти кръв от носа. Отиди се изми и дай на онзи камерата. Държиш ли? Да. Хайде, Пешо, са малко. Мишо, извинявай. Аз имам 3 деца. Герганка, Петранка и Шимпанзенка. Аз сега съм на 53 години. Много се радвам. За вашето шоу все така весели празници. Много любов, Анито. Благодаря ти, Ани, но се надявах да донесеш подарък. Ти си. Добре. Изчакайте. Сори. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Писмото. Подаръките ще има. And Happy New Year. Yeah. Да. Чакайте. Това ще видя. Merry Christmas. Happy New Year. Ау. Така. Сега. Това писмо е от ягодка Долна 36. Тя пише: скъпи Ели Дени, вие сте най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Да ви гледам. Благодаря. Да ви гледам. Това предаване е много интересно за мен. Изразявате мнението на всички хора, които искат да ви слушат. И искам с това да ви дам един подарък. Вижте под масата. Копиета! Толкова са прекрасни. Отдолу има латерна. Давай ти първо. Добре. Добре, да не губим време. Чакай! Не мога да го спра. Прекрасна е! Вижте, има си извънчета. Виждате ли? На моето пише много поздрави за Дени. От ягодка. Ето сега слагаме това ето тук, като ми краси. Какво натам? Ще закрия. Няма. Давай твоето. Да, чух. О, Боже мой!
хубава и прекрасна ягодка. Да, служи което от тази страна така. Ето така. Да. Прекрасно е, много ти благодарим за това. Невероятно. Има човек с голямо отворено сърце. И голями пари. Да, много пари. Момент, ей сега идвам ти продължи темата за животните. Така, Да пускаме. да пускаме. Да. И така, време е да видите нашия специален стълбичката, Дени. Добре, той не може ли? Може, ама все пак нашият специален гост с името, вече чувате как кръжи из коридора, с името Таня, идвай Папагено, или Папи, или Генчо, или... с най-кратко име моят папагал. Ще отида да го донеса, а ти продължаваш. Днес да разговаряме за животните. Той е много щастливо пърка, че е тук при нас с най-новото ни студио. Ето го! Колко е прекрасен син! Красота! Папи, ела! Моята приятелка много се разправя с него. Той е направо прекрасен. Ето идва при нас. Добре, продължавай. Ще говорим за животните. Така, днес по света най-известните животни, сигурно вие знаете, че са кучетата и котките. Те са много известни из цялата страна и ще ви прочета едно кратко нещо за тях. За кучетата. Добре, ако сам иска да дойде, ще си дойде. Аз сега се връщам. Има 64 вида кучета на света. Те са всякакви породи и има с най-различни цветове. Има 4 лапи уши, това всеки го знае, няма какво да ви го чета, не сме предаване за малки деца. Има и котките, са много видове. Какво ще правим? Да, ви Така. Така, те са най-страхотни животни, но сега стана популярен един... Ама как се мъжна? Лесно. Гледай какво прави. Ще отида при него. Ти продължавай да говориш, сега се връщам. Известни помагалите. Здрави! Той си намери жена, котка, женска котка на име Кръстя. Той! Ела ти тук искаме. Те сега си свършат работата, дано да имаме котки, които летят. Добре, изчакай да върши емисията за попугаите. Така, известни са много видовете, малките или корейски. Малките папагали и корелите. Те са едни от най-известните видове. И сега в нашата страница. Папи, ето е тук жената. О, не! Ден! Добре. Съжалявам, сега влизаме във Фейсбук. На въпроса. Айде да направим страница. И на въпроса, обичате ли животните? 99% от хората са отговорили с да и 1% не. И така. Влизаме в Фейсбук, сега сме влезли по-точно. Това трябва да го махне, че е едното. Не знам, а не мога. Нашия гост след малко ще дойде. Нищо не пише. Така ли? Така. Ще направим една друга страница, защото тази... Не, направили сме бе. Не ми гледай правото. Добре. Сега има много известни видове. Така, те са вълнисти папагали. Други вид е корела, след това има едни огромни папагали, които са
към 1500 лева могат да се закупят, но е малко трудно. Мери Иванова ме е поканила. Добре. И са толкова големи, към 1500 вече ви казах. Папагалите са много добри животни, нямам какво друго да ви кажа, ти държи, дай да направим страница. Да, пришли. Са... Не. Оу, продължавай да говориш. Така, Така. Ти си ми я точно ти? Ще ми станеш. Добре. Също много се купуват хамстери и морски свинчета.